Фейенор срещу ПСВ Айндховен, дами и господа, доста често напоследък обръща внимание към Нидерландия, защото не е било толкова интересно от години. Сега Фейенор води с 4 точки на ПСВ, като между тях е АЗ Алкмар, четвъртия Аякс. Знаете, няколко пъти вече казвах, че супер много грешки правят всички отбори. Това се дължи вероятно на проспания до момента сезон на Аякс и проваления до момента, защото четвърто място не отива на Аякс. Ако всичко си беше наред, Аякс вече щеше да си води и останалите отбори да се борят за местата от второ надолу. В матча между Фейенорд и ПСВ Айндховен виждам един овър, който е добре оценен с около 1,75 коефициент. Вече казах няколко пъти, че Фейенорд също прави грешки, но най-малко от всичките останали. Например, в графа загуби Фейенорд има само една до момента, докато ПСВ има цели 5 поражения и логично се намира и на тази позиция, на 4 точки зад Фейенорд. Така че, овърче.